Здравейте, приятели! В днешното уроче ще си поговорим малко за скриншотовете или тъй наречените снимки на екрана. Защо ви ги споменавам и нали, защо толкова искам да наблегна на тях? Много често ви се случва да искате да снимате нещо, да го пратите в Word, почват да ви обясняват, нали, натиснете print screen, пък после отворете paint, пък Ctrl и V, Ctrl и C и така нататък, и хората се объркват. Сега ще ви покажа един изключително лесен начин да си снимате екрана и да го пратите. Отивате горе в insert, нали, home, ето като него insert. И има, ето тук, screenshot. И като цъкнете на него, първото, което ви дава, е снимка на някой отворен прозорец. Ето, примерно, тук съм си отворил браузъра, имам някакъв проблем с него, искам да пратя, нали, тази снимка на helpdesk, да речеме, или на някой. И отивам. Insert, screenshot, ето го браузъра, само цъкам и той си прави снимчицата и се приключва. Или, примерно, ето тук на тази папка искам да направя снимка. Отново. Айде да махни се. Даваме си Insert, Screenshot, ето тук на тази папка. Даже имаме опцията, нали, как да си ги правим, да са кръгли, да са по-така, да са в рамка, каквото ни е кеф. И последното, третото, пак на Insert, Screenshot, ето тук долу има Screen Clipping. Какво ще рече това нещо? Това означава, че като го цъкнете, ще ви отвори, нали, както ви е последно отворен екрана, и вие може да си изберете коя част да снимате. Ето тук ще хванем малко от браузера и малко от експлорера. Оп! И то ни го вкарва директно. Не се мъчиме, никакви копчета, Ctrl и C-та, Ctrl и V-та и така нататък. Супер лесно. Просто отваряте си нещото, което искате да снимате. Отивате си в Word-а, Insert, Screenshot, ето го отвореното и си идва. Надявам се урочето да ви е било полезно и приятно. Ако е така, споделяйте ни, лайквайте ни, шервайте ни, за което ще съм ви благодарен. И лек и успешен ден!